Не знам аз как се чете. Да, и ние искаме сме много читери, ми дари, браво. Тук ме много откъсаме награди. Аз тук като цяло играя за тия. За кое е толкова дроп, по принцип? Не, за скиловете. А. Е толкова от къде дига повече скилли? Еми да, като биш с меча, ще да повече. О, с лагвам, това е гадно, това е гадно. Чай, че лагва на Америка се почна да снимам клип. О, слайм хед. What the fuck, ви слайм хеда как изглежда? Давай, яка. А, не мога да се хилна кога съм в моб арената ли, да, брат? Сторич майнк... Ооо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 
то лагнал. Давай тут май са наслагали бариери. Да. Е, сега няма ме пипнат, брат. Къде се спонат, няма да ме пипнат. Все пред се спонат в ТВГ за нас. Уеб 2. Аз си тук, брат, че скрижи, чакам уебите да свършат. Не, ще спечеля хубави неща. Не, няма, няма. Тук съм дошъл за скилове, за пържни, за... Ти, бах, това съм... О, ще някой ги бие те, защото аз няма с кого ги бия. Е, фърлим хелтки, хелтки му. Чао ти ще правим едно хранение. Той част отдарих със слабост, бат. Охо, охо. Нали да ще табари нищо, ако остана? Не, просто изкараха къл, какво се спана зад мен. Чакай, аз ще бия с ръка. Аз като ги бия с ръка, ще фармя на армет. Мен на армет искам. О, не. What the fuck, Blaze? Аз ги бил с ръка, ма не виждам да ми задига на армията. Дай сме, че си ги бил и това. А, Блезовете баш не са ти за ръка, бат. Не споделя, кой бама... О, Блейчо, здрасти. О, а, хора, извинявам се, аз ги много залага. Косто са на нелата. О. А, кажете ми... Да, фърлим хиотки, хиотки им фърли. Дай да дадеш му бил в куча. Кажете ми, ако се спаваме, бос, че аз в момента си гледам как да... Слор, о, не, пак това. Слямчетата, бат. Слямовете ги бие с моментално нараняване. Много бързо умират. Ланшот умират. Абе, какво така те фърли, бе? Чай, че аз мога ви удара със слабост. О, кучето, кучето, кучето! Дай на гибелия! Мре. Ама се така типтия. Чакай, шит! Лаги много. Дай ги от мене. Чакай, тук има куче да го отряпам. Спешъл, спешъл. Ама кучето не бирал това, кучето трябва това. Хартик. Аз като бия ми взима пари. А ти като биеш кучето ти дават, че ти маха пари ли бе, брат? Да, маха ти пари, защото е добро и си го раздържам ти на практика. Ам ти, кой да се оставя да ме убият ли? Сега, все пак, по-хубо да го убия, да не мога убия той. Хора, май аз умрях пак. Ооо, какво мече! Не си умрял. Умря. Не си изяжите голдън епоки, това ще ви хилвам. Да, аз нямам. Аз си изяжам голдън. Боса. Това е боса. С хилтка е това, с хилтка? Не, с хилтка. Не е ли? Не виждали. Това е моментално нараняване. Ужас. Не ще умра. Тук не може да се регенерираме. Ами трябва да седиме, трябва да седите в мене бе хора. Аз съм хилъра. Аз тук се опитвам да имам. Ти си саппорта, ти си саппорт на практика. Как убиш? Тук леджен. Е, едно сърце му взехме на този пак. Само едно до сега. Еми той има 5 сърца до спак, значи 20% спак. Леле, добре, че си изядох леди, иначе в момента е... Аз нищо такова не съм имал. Под духам, бате. Моля ви са кучета. Те кучета те бият скелета. Е, затова не трябва ги бием. Защото бият скелета и не спасят. Ама брат, да се остат да набият ли те, като имат червени очи направо и разкъртват топара. Дай, би го. Ще го убим. Е, ге, виж брат! Ма не го пушайте така. Те са ми са си раздразнени кутите. О, тук ме някакъв, тук ме някакъв често ме. О, мога ни тук пресеч. What the fuck, намерих си полушанки. Намерих си полушанки, брат, в един чест. Аре, бъхнах ги с слабост, с бъхнах. Що намерите бе, ви трябваше хиотка ли на вас бе? Ии, хиотки ли ви трябваха? Брат, аз намерих полушанки, тук сега съм такъв. И аз съм хем такъв. О, не, пуснаха супер крипър! Пуснаха супер крипъри! О, не, нето, не... What? Опа... А, не, това ще му уби! Не, дайте да гръмна до тоя боса, до бос... Ай, тепа се налавим, че ти да уби. Ай, хора, ама аз имам такива, аз имам хилтки. Аз имам хилтки, пък съм такъв здравеняк. What the fuck, бах ти бога. Да, хора, е, сега ще спирам клипа, да знаете. Защото ми взе да ме лава много. Добре. Да, това беше от клипа на Дарновия харесва, тук от мене бяха Ерен и DCG, Гейджи, и благодаря за гледането.